Когато работиш с надежни партньори и строят конструират качествена техника и са коректни, сега ще ви покажа. Работим с тези хора. Това е оборудване за заведения. И къде са майсторите? Мараба. Very good. Do you speak English? Yok mu? Tamam. No. Българистан, да. Ето ги, майсторите, тук всичко е наред. Много интересно, защо това производство не може да го направим в България. Елементарно ми се вижда, мързилина, тези хора ли са по-хитри от нас, повече ли работят, какво става всъщност. Идваме да купуваме от хората. И отгоре на това и ефтино в сравнение с нашите цени. Толкова ли сме големи тарикати ние? Или просто нашите готови парички, просто си ги носиме, на тях им ги даваме и те стават много по-богати от нас. Това е положението. Но трябва да се правим ние, всеки да се оправя, така да се каже. И не знам, айде да сме живи и здрави. Всичко хубаво ви желая.